Ето, че днес дойде времето да отворим заедно коледния календар от Чарли Уайлд. Започваме с ден едно. Една от изненадите ни беше разкрита и тя беше точно тази, а именно Том Колонка. Свири доста силно, така че мисля, че ще върши страхотна работа. Много ви благодаря. Продължаваме с второто пакетче, в което имаме много готини шаренки чорапки. И мекички също така. Продължаваме с ден 3. Това беше кутийка и брънкаше. А сега да видим какво има вътре. Имаме бижу в златист цвят с истински цветя, доколкото виждам. В ден 4 предполагам, че всички се досещате какво се крие вътре, а именно книга, разбира се, и тя е коледна. Нямам търпение да я прочита. Ден 5. Искам да ги похваля, хартийките са много красиви. В тази кутийка се крие тематична свещичка под формата на оха, която оха е божествено. Ден 6. Чарли Уайлд винаги се грижат от нас, има нещо за хапване, разбира се. Ден 7. Платнена турбичка с картина на Ван Гог и цип. Бях много изненадана да видя, че са ни оставили и подаръч. Все пак е декември, нали? Само погледнете, подаръчето е върха. Котна кутия от Фръшия с много голям кеф.